Мечтаната връзка е възможна с тези три промени. Първо е супер важното и ценно осъзнаване, че ако започнем да виждаме, че ни се случват сходни неща, само единствено героите са различни, тогава не е проблема и трудността в другите. Има нещо в нашето мислене и в нашия подход, което предизвиква повторението на тези ситуации. Може да имаме правилното мислене, но да имаме грешния подход. Може да имаме грешно мислене с добър подход, но добър подход за привличане на неподходящи хора. Така че това е на първо място и е супер ценно и важно, когато го осъзнаем. Второто е желанието на всеки от нас нещата да се случат бързо, лесно, веднага. И съответно, когато ние решиме нещо да променяме, ние искаме да го промениме бързо, лесно и веднага. Целият проблем на това е, че замислете се реално колко пъти във вашия живот сте променили нещо бързо, лесно и веднага и всичко се е наредило. Това не е реално. Може да сте имали голямо подобрение, но въпреки това след това е имало нещо допълнително да се подобрява. Без значение дали става въпрос за личен план или за бизнес, работата ви, бизнеса ви, за вас. Това е процес. И ние работиме с този процес. И ако работиме правилно, ние добавяме елементи, за да може да паснем картината на пъзела, така че наистина да привлечем и да задържиме мечтания партньор. А не просто да привличаме, просто да се чупат нещата, нали, това, което при повечето хора се случва. И третото супер ценно осъзнаване и промяна, която може да направим, е, че външния вид, сексуалния елемент е много важен, но не е достатъчен. Защото за мечтаната връзка са необходими правилните вярвания и ценности, които да кликнат и от двете страни. Но за да стане това, ние трябва да ги познаваме в себе си, ние трябва да ги познаваме в другите, да знаем как да ги пасваме, защото в различните стадии на живота нещата се променят. Едно е, когато си сам и си търсиш гадже, друго е, когато вече имаш по-сериозен партньор и съвсем друго е, когато вече имате и деца и трябва да гоните кариери и да ги пасвате всички тия неща, за да станат и за да пасне магията, и за да остане в дългосрочен план, и за да може да имаме връзката, която искаме и заслужаваме. Това са трите основни елемента. Разбира се, ще се радвам вие да споделите вашето виждане и опит под видеото и ще правя нови видеа по темата съвсем скоро.